Одделението за меѓународна соработка и европски фондови при општина Струмица денес имплементира проектна активност во рамки на реализацијата на проектот Екоградинки за одржлива иднина, кој што е финансиран од страна на преку ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Бугарија и Република Македонија. Проектот е структуриран, содржи три групи на активности. Првата група е инфраструктурни активности за подобрување на условите во детските градинки во Струмица. За оваа група на активности ќе ви информираме подетално во посебна пресконференција, која што тематски ќе биде насочена токму кон оваа група на активности. Понатаму втората група на активности е јакнење на капацитетите на воспитно-образовниот персонал во детските градинки во Струмица и Кјустендил. И третата група на активности е еколошко образование за децата во овие две детски градинки. Во рамки на денешната работилница се започнуваме со имплементација на втората група на активности, односно јакнење на капацитетите на воспитно-образовниот персонал во детските градинки во Струмица и Кјустендил, преку кој што денес ќе преку еден партиципативен пристап ќе се изврши презентација на работната верзија на прирачникот за еколошко образование на деца, кој што е наменет за воспитно-образовниот персонал во детските градинки во Струмица и Кјустендил. Целта на овој приречник е да биде еден вид на водич за воспитувачите, кој што во негови рамки ќе се презентирани добри практики за еколошко образование на деца од предучилишна возраст. Добри практики, мислам на европски и светски добри практики. Прирачникот се работи со партиципативен пристап, преку кој што одредени начини, техники ќе бидат презентирани овде. Се очекуваме самите воспитувачи да дадат нивни мислења и нивни насоки во делот на имплементацијата на овие мерки. И исто така се надеваме дека преку него ќе стигнеме до поголем степен на познавање, на нивен професионален развој во поглед на теми од заштита на животна средина, подобрување на инфраструктурните услови исто така преку обновливи извори на енергија. Проектот е насочен кон еколошкото образование, кон еколошките теми. Посебен сет на активности се вградени во делот на подобрување на инфраструктурните услови во три детски градинки во Струмица. Како што реков, посебно ќе ве информираме за оваа група на активности. Меѓутоа, јакнењето на капацитетите е насочен пред се кон еколошкото воспитание на децата. Да ви благодаря първо за вниманието и в самото начало, преди да започна да споделям това, което в момента правим с нашите прекрасни партньори, бих искала да благодаря на случайността, че имахме тази възможност да открием такива партньори, с които се сработваме в идеалния вариант. Много добра сработка, много качествена и професионална по проекта, който е много значим за нашите детски градини, особено в Кюстендил. Този проект е много амбициозен, с много хубави дейности. Благодарение на него в трите детски градини, всъщност тя е една, но ние имаме централна сграда и два филиала, които имаха особена нужда от подобряване на материалната база. Благодарение на този проект, на строително-монтажните работи, които той предвижда и на много други дейности, детската градина вече има съвсем нов облик. Дейностите, не можем да говорим за тях в бъдеще време, те са факт и наистина в този филиал, в който се извършват сериозните строително-монтажни работи, има много промени. Други дейности, които се предвиждат по този проект Зелени детски градини за устойчиво развитие, за устойчиво бъдеще, тези дейности са свързани и с укрепване капацитета на детските учителки в нашия регион, в трансграничния регион, в детска градина 1 юни в Кюстендил и детска градина Детска радост в Струмица, за което сме се и събрали днес. Целта на днешната среща е
както каза и колегата, е да укрепнем и да потвърдим капацитета на учителките в педагогическа насока и в може би чрез обмяна на добри практики, това ще бъде и основната тема на днешната среща с презентации, добри практики европейски, световни и в нашия регион по отношение на екологичното развитие, на екологичното образование в предучилищна възраст и учителите се надявам наистина и съм убедена, не само се надявам, че те ще натрупат още повече познания в тази област, в екологичната насоченост и в начина на преподаване в детските градини за децата от предучилищна възраст. Целият проект колко е? 200 хиляди евро и за детската градина в Кюстендил. Целият проект е двойно повече. Така че това е една много солидна сума, много сериозна, която допринася не само за материалната база. Работи се и върху професионалното развитие на колегите. Какво още предвиждаше, можех да допълня. В трите детски градини, които са в Кюстендил, се построиха едни детски площадки някъде от порядъка на 150 квадратни метра с екологични материали и тартаново покритие. Сложиха се соларни батерии, които захранват кухненския блок и един 500 литров бойлер навсякъде в трите сгради, което несъмнено ще даде ефект и икономически и това всъщност е и смисъла на нашия проект да се направи природните ресурси да бъдат вложени в тези мероприятия чрез тези дейности. Също така почти вече са готови 3 екологични кабинета с обзавеждане на интерактивни дъски. Вчера монтираха едната, може би въпрос на дни е да се монтират и другите две. Ще има специално обучение на учителите за работа с интерактивни дъски, което е много полезно. В нашата детска градина има доста млади кадри, които биха се справили с лекота и би могло да се намери приложение работата с тази техника. Какво още? Много сериозен момент в днешната среща и утре ще бъде работата върху екологичния наръчник, който е съвместно дело двустранно на колегите тук в детската градина Струмица, Детска радост и нашите колеги. Този екологичен наръчник ще даде иновативни методи и средства, ще разгледа идеи, ще даде за по-качествената работа в екологично образование, така че екологичната култура да стане трайно понятие още в детска възраст. Съответно, това е инвестиция в бъдещето на нашите деца. Аз се казвам Даниела Виткова и съм директор на 1 юни, детската градина в Кюстендила. Благодаря. Представници на Госпитно образование на Випосъден образование в Струмица, приятна работа в наредите детска градинка, детска радост в Струмица и 1 юни от Струмица. Господи Артинка Маркова, директор на детската градина. Почето да не дължа много, сакам да замолвам директор. Почитувани участници, като директор на детската градинка е очудваните резултати, аспирантите изкуства, наставно образовните програми и планови на детските градинки в Руйни. Воочно, како за гостопровачите, така и за децата, община Струмица и Роля на директорката за медианието. Сега го замолвам господин Георг Борисовски, който е менеджер в Струмица. Ръководител на отделението за оригинална работа и Европейски фондове при община Струмица. Имаме една наистина обсесна активности, които включва работа по детските градинки в Струмица. От друга страна ќе влијаат врз подобрување на